Здравейте, приятели, аз съм Лулу и днес ще играем една уникална игра, която е именно Brawl Stars. Не съм влизал в тази игра сигурно повече от една година, нищо не знам, че има супер много промени. И нека да започваме. Това е число нов аккаунт, имам по-нов аккаунт, ако искате може и да видим и него. Така че пишете също така дали искате това да е някаква вид поредица. И нека да започваме. Просто ще следвам туториалите. И ще апгрейдвам. И сега ще играем. Ще изиграем няколко игри. Не искам клипа да става супер дълъг. Не искам сега никой да ме убива. Сега ще убивам тази Нита. Играл съм играта преди, казах ви, не съм влезал може би повече от една година, но е играл от 2019, мисля, че не съм много сигурен. Няма се да се чувам. После като обработвам видеото ще видя дали се чувам окей. Сега ще му влеза на този Ел Примо и на тази МЗ. За сега е много лесно, защото са жечи ботки. Би ги нарекал. Не знам какво става това, дори не го помня. Не беше така. Но... всичко се променя. Включихме Бробол, може би сега ще го пробвам. Въобще не ме бива по Бробол, но... и ще пробвам нещо друго. Нека да апгрейднем Нита. Си статовете. Нита за Бробол не е много хубава. И Шели не. Даже за Шели май не пише. Да. Добре, нека играем с Шели и... нека отидем до Бробол и нека отворим тези неща. 1000 коинс, някакви такива неща. Ти не ги помня. Почти нищо не си спомням. Ще ги бъдете на левел 5 и ще си ги пазя тези другите. Нека да се пробваме. Въобще не ми бива с Броба. Добре, отбора ни не е от най-добрите. Окей, вкарахме. Още един път да вкарам. Ще гледам видеото да поне 10 минути. Ще изиграя 2-3 игри. Оп, избутах топката. Ако някой от тези ми подаде... не подайте, бе. Добре, и Нита ще вкара. Добре. Окей, това беше доста бърза игра, минутка. Буквално минутка. Той си го спомням, беше малко по-различно. Да. Имаме Едгар, който ще бъде доста добре. Ако седи в АФК няма да е добре.
Но ще игнорирам всеки и ще вкарам гол. Сега е супер лесно, но после ще ми стане страшно трудно. Окей. Джеки ме. Ей, забравих топката. Няма мисля, че ще да мога. Да, няма да мога. Не! Окей. Окей, супер. Девет купи. Супер. Напомням ви да се абонирате и да харесате видеото. Така помагате на мен и моят канал. И също така ще ме мотивирате да правя повече видеа. И да. Тези накрая ще ги околвам, за да се бава директно да почвам с следващата игра. Отново имаме Едгар и още една Шели. Уоу. Тук е някой кемпи. Да. Не е проблем. Доста е далеч. Вече ще ме бие. Добре, машинката ще му бие, не е проблем. Добре. Добре. Доста бавно презарежда. Добре, това ми е добре. Унищожих я, буквално един пауършот. И ще вкараме долу. Не ме убивай, моля те. Не. Добре. Тези обаче са хора, не са ботки. И ме убиха. Трябва да убием тая машина. Иначе ще пречи страшно много. Не. Малко тук се прецаках. Добре, този стрел ми подаде. Той стрел ми подаде. Така. Ще да го улесна, но той си знае. И ще изиграем още една игра, като за финал. И ще отворим остатъка от наградите. Уоу, това не го очаквах. Добре, Джекито може да му бие. Добре, сега ако ми подадат, ще бъде чудесно. Добре, няма да ми подадат. Добре, окей, супер. И... Да, супер, чудесно. Тази игра ще бъде доста лесна. Даже май няма и да умра. Добре. Окей. Окей, залитаха топката. Доста умно. Джекито може да му убие.
Не, той се паникьоса. Окей, но да се паникьоса. Той се паникьоса и почна да се върти. Някой иска friend request. И ще отворим може би стар дроп. Окей, малко power точки. Daily quest, което ще бъде чудесно. Сега ще ги видя. Окей, помисля, че играта ми крашна за секунда. Добре. Да направим 60 000 демидж с Шели. И да, окей, супер. Окей, супер и... Да, няма стар дроп, за съжаление. Чакай, тук има стар дроп. Хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Пишете ми в коментарите дали искате поредица. Ако искате, пишете. Ако не искате, не пишете. Вие си знаете. Пак да ви напомням, абонирайте се, лайквайте видеото и ще се видим може би утре. Така че, чао и до нови срещи.